Рестартирайте метаболизма си и освободете се от неконтролируемия апетит. Отслабнете и поддържайте здравословно тегло с план за живот без ограничения. Чрез книгата Микробиом диета в която пионерът в областта на холистичната медицина, доктор Рафаел Келман, ни представя научно доказан начин за възстановяване на чревното здраве и трайна загуба на тегло в пет части озаглавени. Мистериозният микробиом, лечението на червата, метаболитно ускорение, доживотно поддържане и микробиом диетата в действие разкриващи революционната програма на доктор Келман, основана на най-новите научни изследвания и предлагаща здравословна и трайна альтернатива на модерните диети. Защото книгата Микробиом Диета е изпълнена с добри хранителни планове и превъзходни рецепти, създадени съвместно с изтъкнати готвачи и пълни с суперхрани за микробиома.